Здравейте! Намираме се на Thank You BMX, изложбата, организирана от One Up BMX Shop. Тук са изложени снимките, които сме заснели през последната и не само година. Тук са разположени много от снимките, които има изложени там, които могат да се взимат от посетителите за спомен и могат да получат и автограф от съответните карачи. От задната страна на снимката има специално обозначено място. Доста е приятно, по-малко по-нестандартно за нас, по-културно и така. Like an assassin, I'm blasting. Much props to the girls in the Philly